Закупили сте къща, вила или ви предстои ремонт на покрив? Сега е момента да инвестирате в имота си и да го предпазите от дървояди. Какво трябва да знаем за дървоядите? Дървоядите са група насекоми, при които реалният проблем не е бръмбарът, а ларвата. Ларвите живеят в дървото с години и го прояждат отвътре. В началото няма никакви индикации за инфестация, тъй като ларвите не се виждат. Когато насекомите, бръмбарите, завършат жизнения си цикъл, те напускат дървото, оставяйки малки кръгли отвори с диаметър колкото глава на кърфица. За 4-5 години дървоядите могат да отслабят здравината на дървото с над 50%. Превантивното пръскане срещу дървояди – инвестиция в имота. Пръскането срещу дървояди създава защитен слой, който предпазва дървото от бъдещи нашествия на вредители. Освен това, ограничава развитието на плесени и забавя гниенето на дървесината. Когато гредите вече са лакирани или боядисани, достъпът до дървото е ограничен. Ако се установи инфестация след боядисване или лакиране на гредите, се налага премахване на покритието, което е много трудоемко, или специализирана обработка на гредите с разпробиване и инжектиране на препарат под налягане. И в двата случая ще ви излезе по-скъпо, има много по-висок риск за покривната конструкция. Пръскане срещу дървояди с превента. При обработката ние импрегнираме дървото, като осигуряваме пълна покривност. Гредите се пръскат от край до край, като се обръща специално внимание на фуги, връзки и по-трудно достъпни участъци. Нито сантиметър без препарат. Работим само с сертифицирани висококачествени професионални препарати, специализирано оборудване и най-важното – знаем какво правим. Резервирай оглед сега. Защити имота си за години напред. Превента.